Академици участваха в среща-разговор на тема "Да възродим българския дух в Стара Загора". Гости на дискусията, която се проведе в Регионалния исторически музей в града, бяха писателят и издател Иван Границки и бележитите историци Васил Гюзелев, Георги Марков и Константин Косев. Срещата бе организирана от община Стара Загора и издателство Захари Стоянов. Присъстващите имаха възможността да се запознаят с някои от последните книги на авторите, сред които "България и княз Бисмарк" на академик Константин Косев, "Апология на средновековието, папството и българите през средновековието" и "Княз Борис I" на академик Васил Гюзелев, "България в Балканския съюз срещу Османската империя 1911-1913" и "Друга история за най-голямата война, разгарянето на пожара" на академик Георги Марков. Екземпляри от последните трудове на историците бяха дарени на 15 училищни и читалищни библиотеки. Освен тях, издателство Захари и Княжески подари още 50 тома с избрани заглавия от поредицата Световна библиотека. По-рано през деня творците и изследователи гостуваха на учениците в Търговска гимназия "Княз Симеон Търновски" и на възпитаниците на СОУ "Васил Левски" в Стара Загора, където са намерили своето малко доказателство, че все още има будни млади хора. Преди да посетят града на липите, академиците вече са били в Търговище и Разград. Предстои им среща в Нова Загора, като амбицията е да проведат такива дискусии в над 50 града. Помолени накратко да посочат как точно бихме могли да възродим българския дух, ето как отговориха Иван Границки и Георги Марков. Преди всичко духовното трябва да го възвисим над материалното, което днес господства. Рухнат една ценностна система, но ние не се градихме за тези 25 години друга ценностна система и парите взеха връх на всичко. Ние трябва поне да възпитаваме така нашите младежи, че не всичко е пари. Има и по-ценно нещо от парите, освен здравето. Това е съхраняването на нашата национална самоличност, чрез съхраняването на нашата историческа памет. И оттам ще го свържим с извисяването на българския национален дух. Онзи, който знае и се гордее с историята, има самочувствието, че е българин. Според мен с образование, с опит да възстановим това, което сме загубили последните 25 години и с една ясна национална доктрина. Нашите политици в повечето случаи, като папагали, гледат и повтарят, което им се казва от Брюксел. То често пъти е във вреда на националните ни интереси. Трябва да се върнем към онова, което е полезно за България. Това е собствените ни интереси, националното достоинство и чест. И това го правят именно хората на духа, академици, учени, историци. Един здрав, силен, добър патриотизъм ни е нужен. Попитахме Иван Границки и Георги Марков дали е възможно България, бидейки една малка страна, все по-зависима от настроенията на Европейския съюз и САЩ, да води достойна и независима политика. Не приемам оправдание, че сме малки. Унгария също не е 300 милиона. Унгарците единствено си запазиха атомната централа и днес с 3 руски реактора за 10 милиарда евро обновяват четвърто поколение. И от Европейския съюз непрекъснато дърпат ушите на Виктор Орбан. Той казва, ние сме европейци от 9 век, а не от началото на 21 век. Унгарците са пример, че може и по друг начин, а не само политиката на дакането. Тя е по-лесна политиката на дакането, на Кунева и други, които дакаха и закриха 4 реактора. Обаче по-достойно да се каже не. Възможно е да имаме по-достойна външна политика, но последните години виждате, че външните министри са, така да се каже, предимно назначавани по съвет на американските посланници. Те не защитават националните ни интереси, тези външни министри, както и редица наши министри и управляващи. Трябва да се върнем към желанието да защитаваме националните си интереси и достоинство. Нищо, че сме малка нация. Един такъв добър пример е Унгария. Виктор Орбан има едно истинско патриотично управление и затова е подкрепен от голямата част от унгарския народ. Това, че го критикуват от Брюксел или от Америка, не го смущава. Човекът работи за националните си интереси. Ето един пример и ние бихме могли така да постъпим. За финал ще завърша с думите на Иван Границки от откриването на срещата разговор. Не България е станала част от Европа, както нашите политици като папагали не се умориха да повтарят, а Европа е припознала своите корени. И древната история на град като Стара Загора е свидетелство за това, че много преди днешните европейски държави да съществуват, тук вече има
имало изградени селища и инфраструктура. Атака вярва, че докато в България има такива бележити академици и историци, чието трудове са посветени на нашата както древна, така и нова история, гордостта ни от това да се зовем българи няма да изчезне, а националният дух ще се възроди.